Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Владимир Георгиев се интересува от това дали по време на състезанието в Джеда имаше опит от страна на Астън Мартин и Алонсо да повторят машинациите от Гран При на Сингапур през 2008 година, когато след това Бриаторе получи забрана за участие в Формула 1. Дали нарочно командата към Ланс Строл да спре на пистата не беше свързана с това Алонсо да получи предимство и така нататък, предвид наказанието от 5 секунди. Значи, честно казано, нищо общо няма между двете събития, защото нито Алонсо получи някакво съществено предимство от това, че Строл спря на пистата, нито може да бъде направена връзка с наказанието, което той те или иначе получи. Напротив, ако беше излезъл автомобил за сигурност, дистанцията, която Алонсо беше натрупал пред Ръсел от над 5 секунди, щеше да бъде унищожена. Тоест, риска при тях беше много по-голям за това да загубят това, което Алонсо беше натрупал в началната фаза на състезанието, отколкото да получат някакво превъзходство. Освен всичко друго, Астън Мартин, губейки едната кола, загуби доста ценни точки и добра възможност и двамата да са в топ-5. Цялата история с 2008 година е съвсем в различна посока и тя е свързана с това, че самия Неосиньо Пике предложи на отбора да направят тази схема, за да могат да спечелят състезание, а той да запази мястото си в отбора. При Строл, предвид факта, че баща му е шеф на отбора, не съществува подобна заплаха да бъде изгонен от отбора при подобен тип обстоятелства или изобщо каквото и да се случи. Така че нищо общо няма между тези събития и нищо не можеше да спечели Астън Мартин в тази ситуация. А що се отнася конкретно до Алонсо, самия Алонсо няколко пъти бе много надълго и нашироко интервюиран за събитията през 2008 година, а тогавашният президент на ФИА Макс Мозли го изправи пред детектор на лъжата за това, че той не е знаел за цялата ситуация в развоя на състезанието. Така че това бих казал по тази тема, не е базата за сравнение толкова близка. А факта, че той получи повреда, има предвид Строл в толкова ранен етап от състезанието, също не можеше да даде какъвто и да е вариант на успех. Защото, освен всичко друго, Джеда е писта, на която може да се изпреварва за разлика от Сингапур и дори така да се бяха развили нещата, че Алонсо да беше останал напред, както той започна и състезанието, той нямаше никакъв шанс да запази подобна позиция пред далеч по-бързия Перес и много по-бързия също Макс Верстапен. Така че това са за мен чисти спекулации. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.